Методиката от 2019 година, както се изчисляваше, с включване вътре на промените в малката потребителска кошница, би трябвало според тях изчислението да бъде и линията на бедност за следващата година в размер на 667 лева. Данните на Министерството на труда и социалната политика, на Министерството на финансите, както и нашата съобразна методиката, показват, че стойността е 638 лева и около това се обединихме днес. Сега по тази методика, която действа 21 година, всъщност вземаме данните от 22 година на Евростат и ги предлагаме за 25 година. Три години лак е прекалено голямо време за динамични условия като сегашните, да инфлация се успокоява, но въпреки всичко, и за държава, в която устойчиво една трета от населението живее в риск от бедност и социално изключване, към който трябва да има мерки на базата на тази линия на бедност от правителството. Подобни корекции на методиката няма ли да я изключат от европейското правило за определенето и т.е. няма да го нарушим? Не, то няма такива изисквания да няма допълващи коригиращи коефициенти. Всъщност, сравнимостта е на базата на основните данни, Евростат, ние това, разбира се, искаме да го запазим, това беше наше искане, между другото, на конец след дълги години, 2019 година, както каза, първ път се възприе. Това, което ще направим с коригиращия коефициент, много казвам, най-бедната, или държавата с ни от най-много работещи и не само работещи бедни, живеещи бедни в България, три пъти по-малко от Чехия, да речем, са при нас тези хора, ще има допълнителен коефициент, с който ще отразяваме това състояние, в което се намира нашето население. Получихте ли финансовата обосновка, как ще се отрази такова увеличение върху размера на помощите? Вие чухте, че не сме я получили, съжаление. Имах предвид след заседанието. Не, очакваме да я получи сега по медиите, да видим какво е какво, но въпреки досегашните действия на тази променена методика и предишната в това число, нали, България, т.е. всички трансфери, които се правят от бюджета, от другите системи, социалното подпомагане, България, това число около 30% хора, живеещи в риск от бедност, но става устойчиво. Тоест, очевидно, политиките, в това число и определението на самата линия на бедност и след това ползването и не дава този резултат. Методиката към момента включва ли изобщо потребителската кошница, защото това е ваша критика от поне месец насам най-малкото. Имайки предвид, че се определя какво трябва човек да си купи, за да преживее, буквално казано, нали, това влиза ли въобще в методиката, защото ако не е малко странно да изчисляваме линия на бедност, без да смятаме колко струва това, което човек иска да си купи? Влиза, разбира се, нали, това казахме. Изследването на цените, което е европейско, как да кажа, методически уеднаквено, така наречения СИЛК, на Евростат включва всъщност общите ценови равнища и ние говорим за ценовите равнища на малката кошница, която най-много всъщност се влияе, там най-много имате хранителни стоки, най-много се влияе от инфлацията, особено в последните години, особено в България, и бедните обикновено най-вече купуват тази малка кошница, а не общата инфлация, в която имаше на времето пиано, нали, и едипоси. Тоест, това казваме, че коригиращата част на методиката, включваща малката кошница, при това за възможни данни, които са най-пресни, това е предходната година, дават най-актуална картина, колко де-факто е поскъпнал живота за тези хора конкретно, които ще подпомагаме. И затова смятаме, че е най-адекватна.